Берое победи Левски. Като гост, честито на отбора от Стара Загора, който показва, че под ръководството на Илиян Илиев не трябва да бъде подценяван от никого в групата на майсторите. Чувате оставка, призивите на публиката са много ясни. Радост за Илиян Илиев, неговият щаб и разбира се всички футболисти. Ето го и победното падение. Петър Димитров, 84-та минута, непростима грешка на Шахиб Бензокан. Левски отново загуби седми пореден матч, в който... Веселин Пенев центрира, удари, това е гол! 1-0, резултатът е открит. Елион Мартинс пронизва вратата на Левски в 16-та минута. Грешка в синята отбрана, на пръв поглед безобидна. Мартинс в наказателното поле. Удар към вратата! Гол! Мартинс с втори гол! 28 минута! И ето, че португалецът отново е в прегръдките на своите съотборници. Румен Ели. Топката му отнета от Георги Андонов. Андонов! Гол! 3-1 за Берое! Гол за старозагорци! Едва ли това беше най-удачният момент Румен Ели да се прави на техничар. Гол! Берое получава предимство. Стойчев. В центъра на вратата. Безпощаден. Безпощаден. Гол! Купата е за Берое. Берое печели купата на България. Изключителен успех за старозагорския. За това, за предишното положение, подаването на Пламен Крумов. Гледаме внимателно. Топката е отклонена с глава към Георги Андонов, който се измъква от Дъсти Мюлдер. Посегна с лявата ръка Дъсти Мюлдер срещу Георги Андонов, но според арбитъра този контакт не е достатъчен, за да се маркира най-тежкото наказание в футбола. Нова атака на отбора на Берое. Активизация в последните минути за зелено-белите. Какво ще е решението на съдията сега? Дуспа. Това е дуспа за Берое. Само минута по-рано имаше ситуация в наказателното поле. Сега вече от друг ъгъл ще се види малко по-добре. Могат да поведат 1-0 за Берое. Венцислав Христов, 30-та минута. Ето, че първият гол в този двубой. Уважение, ето как категорично Венцислав Христов отбеляза дуспата. Следеше движенията на Пламен Илиев, нападателя на домакините. Сега Берое атакува опасно в дясно, ново центриране, но убедителна изява, удар на Мапуко, 1-0. Берое открива в петата минута след много груба грешка на Стефано Кунчев и след тези атрактивни салта местния любимец Жуниор Мапуко вдига на крака феновете на Берое. Безобразна грешка, може би силни са думите ми към Стефано Кунчев, но трябваше да се намеси доста по-добре при това центриране от дясно. Стефано Кунчев, Самир Аяз беше футболистът, който направи пробил от дясно и това налага и Самир Аяз да се връща, за да помага. Нова грешка обаче на вратаря на Левски Кунчев и това е 2-0. Какво повече можем да кажем след тези действия на Стефано Кунчев? Огледални две ситуации. Жуниор Мапуко с втори гол.
Хвърля в екстаз феновете на Берое, но няма да се очудя, ако Георги Иванов посегне към смените и смени своя вратар. Явно, че не е в добро психологическо състояние в момента. Стефано Кунчев ще гледам още веднъж. И все по-трудно поглежда в предни позиции, но пък изпитва малко хаос при статичните положения. Това може би е гол за Берое. Да видим какво решава Цветан Кръстев. Точно така. Топката е минала на гол линията. Елеш да си